И здравейте хора, намирам се в Троя, а това зад мен е реплика на оригинала на коня, с който гърците са превзели града и така се смята от археолозите, че е изглеждал. Сега отивам да ви разведа. Хайде! Това тук са останките от града, а ето така е изглеждал и той преди. Нека да продължаваме. Това зад мен е цитаделата на Троя. Тя е доста добре запазена и сега ще я покажа. Хайде! Това тук е подходът към града. Той е водил също така и към цитаделата, която ви показах по-рано. А ето тук може да видите как се предполага, че е изглеждал. Нека да продължаваме. Това тук е било амфитеатърът на града. Нека да продължаваме. Това е за сега от мен и лайк, сабскрайб и до следващия клип. Хайде, чао! За да кафе личила.